Здравейте, това съм аз, Коко. Като гледате от онзи път, това не е обичайната ми къща, защото един крипър я гръмна и има спалня някъде. И сега се загубих и затова си започнах нов сървър. И затова сега... Чакай само да си оправя скина. Извинете хора, обаче спрях зомбитата, след като крипъра ми гръмна къщата и затова ще събера ресурси, къща някой друг ден, или пък днес къщата, утре ресурсите. Ще видим. Ще си направя няколко брадичи да чупя малко по-бързичко. Айде, сега да видим един крафтинг тейбъл, 2 пръчки. Ако чуете това детско, това е аватар, аз го гледам. Според мен ще събера за сега бяло дърво. Къщата ще ми бъде от бяло дърво, пода и покрива ще бъде от кафяво, от светло кафяво. Една моя приятелка на име Алекс направи една къща, която по един клип, който продължаваше от 30 секунди, 31 секунди, и аз умрях да захиля. Уху! Чакайте да събера поне един. Няма какво за сега друго да кажа, освен че правя къщата. Само щом събера е така дървото, ще си я направя. Според мен ще бъде яка. Няма да правя бутони. Уху, доста бяло дърво, да не е като бял байл. Аз ти харесвам предсказанията. Някои неща ще ми се получат много добре. И още така. Защо? Какво ти каза? Разни неща. Ще видиш. Защо гледат небето? Чакаме Леля Бу да гадае по облаците, за да предскаже съдбата на селото. Този облак прилича на пускаво зайче. Моли се да не е пускаво зайче. Облаците... Ехо! Създавам ехо ефекти. Облаците предсказват дали връх Макако ще остане спящ още година. Трябва да намеря подходящо място за къщата ми, че да я започна. Ще чакам поне да завърши клипа ми поне 14 минути, защото под 15 минути не мога да качвам, нямам представа защо. Но все пак няма да го изтривам за всеки случай. Няма да бъде ни дълго, ни късо, ще бъде нормално. Дай да взема малко вълна, че ще ми трябва за леглото ми. Щом го направя, да не умра от някъде. Поне ще умра да ме спалне на същото място. Добра реколта ще има. Земята ще бъде щедра. О, страхотна новина! Облак с форма на полумесец. Да видим. Чудесна година за близнаците. И купест облак си свита опашка от едната страна. Ако сте гледали клиповете на Кридъл, той само пустува. Дуплей едва го издържа сигурно, поне така мисля. Търся подходящо място, че да се направя къщата.
Но сигурно няма такова. Давно не те безпокоя. Няма проблем. Ай! Ще бъде ли хубав? Отдавна вече. О! Искаш пак да ти гледам? Да, моля. Не мога да повярвам какви бълъци са. Някой трябва да им налее ум в главите. Но изглеждат щастливи. Не са дълго. Ще докажа, че предсказанията са глупост. Ей, ти! На вас, че лелята ми е казала за Айде, 3 вълна мога да се направя леглото. обувки, като срещна любовта си. Аха. И колко пъти си носил тези обувки, откакто ти го каза? Всеки ден. Естествено, че ще се спъне! Нима? Сериозно? Ще направя около 5 етажа, обаче трябва да намеря подходящо място. Като гледам, тук няма никакво такова. Няма такова. Ще ти се роди трето правило. Ще се върна след като намеря подходящо място за къщата ни. Стига ли ти тази? Дали да ям манго или папая? Хора, намерих подходящо място за къщата ни. О, мразя папая. Здрасти, Катара. Не те видях. Здрасти. Няма проблем. Аз си гледам работата. Ей, толкова голяма ще бъде къщата. Папая, моля. Значи, папая. Аха. Ти искаш ли? Познаваш ли? Не ми пука какво ям. Добре тогава. За после. Уху. Това не е моят стил. Бандова лилия. Видя ли това? Простете, откъде мога да намеря такова нещо? Как можа да ме 28. някакво тъпо цвете? Не обикновено цвете, а бандова лилия. Виждал съм я в действие. Няма празно. Подарявай цветя, когато си женен. Но на Втори етаж. е важно да запазиш Втори. непокизъм. Сърцето ми хърти да открия цветето. Леля го каза, че ако му се доверя, ще съм с онази, която обичам. Не ми казвай, че вярваш в тези тъпоти. Втори етаж. Досега Леля го не е грешила. Защо да греши за любовта? Ето, на ръба. Леля го е сгрешила. Хората мислят, че са в безопасност. Да ги предупредим. Няма да стигнем пеша. Дръж се. Здрасти, Катара. Диша, не ме пуска вътре. Аз си осигурих толкова работа. Но тя не взима пари. Знам, но Чакай, все пак. че нещо ми стана с телефончето. Е сгрешила за вулкан. А какво пък? Скока и Какво съм включил? преди ще греши. Дано имаш по-убедително доказа. Не. Не. Хора, вулканът ще изригне всеки момент. Леля Ву е сгрешила. По-късно ще го видя. Вярваш на Леля Ву, господин здрав разум. Не искате да го послушате, но послушайте мен. И аз като вас искам да вярвам в предсказанията на Леля Ву, но брат ми и Янг са видяли вулкана с очите си. Аз пък чух предсказанието на Леля Ву с ушите си. Моля ви, чуйте ни! Всички сме в опасност и трябва да се махнем от тук. Не дайте да разчитате на предсказания. Трябва да вземете съдбата в ръцете си. Вижте, предсказанията обясняват ли това? А науката може ли да обясни защо вали? Да, може! Айде, сега си легнах, ставам. Няма да се слушат с разума, но ще послушат Леля Ву. Знам, това е проблема. Да, но ще бъде и решение. Взимаме съдбата в ръцете си. Ще ви изпусна книгата за гадаене по облаците. Тук сложа после дърво, щом да почна пода. Не искаме никой да ни чуе. О, не те видях. Не ме харесваш, нали? Разбира се, че те харесвам. Но не както аз те харесвам. О, май не. Няма нищо. Просто е тежко, когато харесваш някого, а той не мисли за теб по този начин. Познато ми е.
2, 3, 4, 5. Лавата ще потече към това място. Ако изкопаем дълбок ров, ще отклоним лавата от селото към реката. Повелителите на земята да дойдат с мен. Аз съм повелител. Аз не съм. Всички други, гръбвайте лопати. Хайде, побързайте! Всички да се евакуират, докато мина опасността. Твърде много е. Ще прелее. Хора, съжалявам, забравих, че снимам. Леле, понякога забравям, че хлапето е много къща. Ей, сега ще спирам клипа сам да стане 14 минути. Добре, хора, това беше за днес. Ще видим и утре. Хайде, довиждане.